Волен Сидоров призна, че е хулиган. На 10 март вие сте с новините на Нова. Здравейте! Гласуването задължително 50 лева глоба, ако не отидем до урните. Бият ли в българските дискотеки? Само по нова кадри от инцидента, след който момче е изпадна в кома. Пребиха жестоко 93 годишна жена за 100 лева. Би, дай парики, дай пенсия за... Валяме се тук за мъздушие. Мъж в инвалидна количка изкачи мусала. Несравнимо е. Мащабна спецакция блокира елитните квартали на София. Полиция и жандармерия търсиха незаконни кортежи. Проверени са над 600 души. Всичко това ден след като млад мъж изпадна в кома след сбиване в дискотека. Безопасни ли са софийските улици и заведения по водещата ни тема Десислава Георгиева и Тина Ивайлова. Първо към Деси и състоянието на пострадалото момче. Деси, слушаме те. Добър вечер. Пострадалото момче вече е добре. Излезе от реанимация. По-важното е, че има образувано разследване, което за сега се води срещу неизвестен извършител. Няма и задържани. Предстои да бъдат разпитани момчетата от компанията, с която пострадалият Кирил се е спречкал в нощта на инцидента. На кадрите от камерите, с които Нова разполага, се вижда как Кирил замахва, удря момче и след това е изведен от охраната. Близките му твърдят, че по време на извеждането е бил ударен. На кадрите обаче такъв удар не се вижда. Благодаря на Господ. Добре е. Изписаха го от реанимация. Последните 24 часа Евгений се моли само за едно. Синът му да оживеем. 23-годишният Кирил изпадна в кома и беше прият в болница след инцидент и пиянска свада в дискотека. Компанията на Кирил се сбива с друга компания. Кирил удря едно от момчетата, чупи му носа и е изведен от двама охранители навън. Според близките на момчето, той е ударено фатално именно от гардовете, докато е водено навън. Според управата на дискотеката, удар от страна на охраната не е имало. Намесата и дори е предотвратила по-тежък инцидент. Много жестоко. Това е този удар в тила. Можеше да му коства живота. Той помни ли го този удар? Не, не се спомня нищо за случая. Очевидците обаче помнят, че на входа на дискотеката Кирил се свлича и си гълта езика. На помощ му се притичва и шампиона Кубрат Пулев. Когато аз отидох, момчето беше много зле. Беше посиняло, цялата му глава беше посиняла. Аз лично не съм ровил в устата, но му обяснявах, държах там, каквото трябваше да се случи, за да се извади език. А вие видяхте ли всъщност боя? Не. Шампионът също има своите съмнения. Състоянието, което аз видях на момчето, не е паднало от подхлъзване или от бутане просто. Относно това дали е имало удар или не е имало... От страна на охранители. Значи вижте сега, то от друга страна не виждам коя. Това не знам. Те са хората, които трябва да кажат и те са хората. Има си полиция, която да ги разпита и има си органи, които трябва да се свършат работата. Не съм аз човек. Разследването за сега се води срещу неизвестен извършител. Гардовете са разпитани и освободени. Единият, който е бил задържан за кратко, вече е прекрачвал закона. Криминалната регистрация за кражба през 2011 година. Пред дискотеката, в която Кирил е пострадал, разследващите застават очи в очи с близките на момчето, за да им разкажат каква работа са свършили по случая. Просто трябва да разпитвам още хора, които са били в непосредствена близост, но преди това ние трябва да ги установим тези хора, защото при идването на екип от 7-о района повечето са си били тръгнали. Нали вярваш ли, че истината ще излезе наяве? Да, но. Разделят се с обещание. Ние ще направим всичко възможно. И докато всички чакаме развръзката след поредния случай на агресия, е време за равносметка. Аз искам да призова всички родители и обществото ни да кажем не на тази агресия и жестокост. Време е и за промяна. И моето послание е хората да бъдат преди всичко по-добри един към друг. И институциите и шефовете на институции да си вършат работа.
От управата на дискотеката са категорични, че техен охранител не е удрял пострадалия Кирил. Нещо повече, охранителите са действали адекватно и са предотвратили по-тежък инцидент. Сега на ход са разследващите, които чакат експертизи и ще разпитват още свидетели. Десислава Георгиева, благодарим ти. Ивайло Борисов в Туриното беше задържан за кратко днес. Шефът на гардовете, които пребиха с метални палки семейството на околовръстния път, беше отведен в шесто репело в София. А защо беше привикан? Въпрос към Тина Ивайлова. Тина. Здравейте! Акцията на полицията продължава и в момента. Тя е по разпореждане на главния прокурор заради боя на околовръстния път. А иначе Ивайло Борисов Туриното беше отведен от полицията, за да декларира, че няма да нарушава обществения ред. Срещата на Ивайло Борисов Туриното с полицаите продължи само 3 часа. Излизах от вкъщи, спряха ни за проверка и ни докараха тук. Така. Протокол, че? Че няма да нарушаваме обществения ред. А това заради околовръстното ли е според вас? Това не според мене и те си казаха, че е заради околовръстното. А не заради акцията за кортежите? Акция за кортежите е вследствие на инцидента на околовръстното. Акцията беше разпоредена след боя на околовръстното, при който Васил Наумов и съпругата му бяха пребити от нелицензирани охранители на Туриното. При спиране на лицето е установено, че той е криминално проявен. Има дело, за което е образувано и за изнудване, има такова за организирана престъпна група, така че различни са криминалните проявки. И е доведен във връзка с извършване на проверка за съпричастност към извършени престъпления по територията на шесто. Те бяха двама. Освободени са, тъй като към момента няма доказателство за тяхна съпричастност към извършено престъпление. Туриното и адвокатът му Мариана Тодорова твърдят, че по никакъв начин не е нарушил обществения ред. Той не е бил там, за да извърши. Колата му, която е негова собственост, тя е била там, но той не е бил нито участник, нито се е возил вътре, за да бъде извършен. Проверките на полицията ще продължат. Тази операция включва и спазване на правилата за движение. Значи МВР обявява нулева толерантност към извършителите на закононарушения. И тази вечер основно ще се правят проверки в елитните квартали на София. Стана ясно, че снощи отново е имало бой след катастрофа в квартал Овча Купел. Сбили са се водачите на два катастрофирали автомобила, а единият от тях е тежко пострадал. Полицията и прокуратурата работят по случая и все още не е ясно на какъв етап е разследването. Тина Ивайлова за акцията срещу незаконните кортежи. Безпрецедентно признание от политици. Волен Сидеров и Десислав Чуколов се признаха за виновни по обвинения в хулиганство. Депутатите поискаха да сключат споразумение с прокуратурата за нахлуването в надфис и още два инцидента. Означава ли това, че действията им ще останат безнаказани? Георги Георгиев потърси отговор. 23 октомври 2015. В часа по публична реч на Тодор Димитров в надпис неочаквано нахлува Волен Сидеров, придружаван от съпартийци и охрана. Не само обиди, имаше блъснато беше едно момиче, друга беше хваната за китките. 21 май 2013. Извини се на народа, Пред парламента депутатите на Сидеров искат извинения от репортер на СКАТ за това, че телевизията обидила избирателите на Атака. Какво право имаш да обидиш? Това беше много неприятно и наистина почувствах доста сериозен психически тормоз. Май 2011. Волен Сидеров прекъсва празничен концерт в центъра на Батак. След обвиненията по трите скандала дойде неочаквано признание за вина. Аз съм човек експанзивен. Със сигурност съм сбъркал в политически план, дипломатически план. Не съм сбъркал като човешка реакция. А обижданите не искат извинение. Ако това не е процедурна хватка, не е удовлетворяващо. Но ако наистина е осмислено, е удовлетворяващо. За мен е добре, че българската правосъдна система показва, че това са хулигански действия. Аз няма да търся извинение от него, просто радвам се, че си е взел поука. А хората в Батак още помнят с горчивина проваления празник. По много грозен начин постъпи. В интервю за предаването Комбина Сидеров признава, че при някои от инцидентите вероятно е сбъркал. В надпис уговарял на друга агресия, но все пак е готов да се извини. Аз съм готов да се извиня на всеки, когото съм наскърбил. Да си готов е едно, да се извиниш, е друго, ти сам го знаеш. Разликата е голяма. Ама той трябва да дойде да се видим. Къде са живите хора? Нека да дойдат. Живите хора, които се смятат за засегнати от мен, готов съм да им се извиня, да ги черпя и да станем приятели. В
Вина за нахлуването в надпис е признал и съпартийца на Сидеров Десислав Чуколов. Все още обаче извинение няма за нахлуването на Волен Сидеров и хората му в театралната академия в нощта на изборите, завършила с умрук в лицето на партийния лидер. Разследването по този случай продължава, а в понеделник съдът ще разгледа искането за сделката между Сидеров и прокуратурата. Ако бъде осъден, наказанието ще включва задължителна регистрация по настоящ адрес, срещи с пробационен служител и поправителен труд, който депутатът ще откупи с месечни удръжки от заплатата. За новините на Нова, Георги Георгиев. А цялото интервю с Волен Сидеров гледайте в неделя в предаването Комбина. Поредно зверско нападение над възрастен човек, маскиран мъж преби и ограби самотна жена в Пловдивско село. Жестокият побой води до хирургията, а цената на болката на 93-годишната пенсионерка е 100 лева. Та тук много ме боли, едето ме стиска, гуша се. Това е 93-годишната Долна Черенева. Живее сама в Пловдивското село Ръжево Конаре. Във вторник вечерта легнала без да заключи външната врата. Изведнъж в къщата се промъкнал неканен гост. Цялото тяло, като му би това момче, би, дай парики, дай пенсия за. Нападателят си тръгнал с 100 лева, остатък от пенсията на пенсионерката. Преди да си тръгне, скрил телефона, за да не може да се обади на никого. За много работи прави това момче. Има 2 часа си игра с мен сама би. Жената се намира в Пловдивска болница с кръвонасядания по цялото тяло. Близките на пострадалата все още не могат да си обяснят случилото се. Те твърдят, че нападението е дело на човек, който знае, че жената е сама и е взела пенсия същия ден. Извършено може би от някой лумпин, който е знаел, че на тази дата се взема пенсия и е посегнато само заради пари. Селото са потресени от поредния случай на побой над самотна пенсионерка. Не работят, прибиват бабите за 2 лева и толкова. Тя и милицията вече ги знаят кръците, ама никой не ги задържа и нищо. Точно такива инциденти не бива да бъдат скрити, трябва да се показват, за да може обществото да реагира. Експертите по сигурността твърдят, че напоследък кръците подбират жертвите според това, дали са монтирали аларма в домовете си. Самотните възрастни хора се нападат в тъмната част на денонощието, предимно нападат се такива, които нямат близки в населеното място и не са взели никакви мерки по да бъдат охранявани. Миналата година отново при грабеж в село Ръжево Конаре е била убита възрастна жена. Обир като на кино. Само за 40 секунди крадец разби магазин за компютри и отмъкна 12 лаптопа за повече от 11 000 лева. Още задръжката кражба сега от Благой Бекриев. Здравейте! Крадецът действа бързо и изключително сръчно. А мишена е този магазин, който е на един от централните булеварди в Пазарджик. Без въобще да се притеснява, че го снимат не една, а 2 охранителни камери, крадецът разбива 2 врати и отмъква от склада голямо количество лаптопи. Наглият обир е станал около 3 през нощта. Крадецът действа сам. Оглежда внимателно дали има някой в района и пристъпва към действие. С помощта на прашка, мъжът изстрелва метално топче, което е овито в пластелин, за да заглуши удара. Прави дупка в стъклената врата и за секунди тя рухва. Но бърка в ето това чекмедже, което оставаме оборотните пари от целия ден тук в него. Проверява го на записа, се вижда, затваря чекмеджето и идва на тази врата. Оттам се вижда пак също на записа, че с штанга бърка за около 5 секунди изкъртва вратата. Лаптопите стоят там долу на купчина. Влиза вътре, взима цялата купчина, излиза и за около 40 секунди се свършва абсолютно всичко. След около 2-3 минути идват и частните охранители на магазина, но само за да констатират обира. Според собственика на магазина, а и според полицията, крадецът не е случайен човек. Бих казал, че тя е направена от изключително запознат с детайли относно разположението на техниката в магазина човек, което ни навежда на мисълта, че по всяка вероятност или това е човек, който е запознат добре с разположението на стоката в магазина, или е човек отвътре. За 2 години това е трети обир в магазина. Предишния път с голям бордюр около 20 кг, засилва го, струшава цялата врата и това стъкло и почва да ги обира. Лаптопите те беха на щандовете. Според мен предишния обир и сегашния един и същи човек го извършва.
обира. Като крайна мярка собственикът е решил да се предпази от крадците, като монтира метални решетки на магазина си. От полицията в Пазарджик съобщиха, че крадецът все пак е оставил отпечатъци, независимо, че е бил с ръкавици. За първия обир в магазина е хванат 25-годишен младеж, криминално проявен, който тогава е задигнал 4 таблета. Информация на Благой Бакриев. Системни набези на крадци и в Плевен, собственик на квартален магазин обаче, създаде стена на срама в интернет с лицата на всеки крадец. Репортаж на Ивомира Пехливанова. Магазинчето на Георги е известно в квартала като къщата на Big Brother. Камерите тук вече са 10. Това обаче не спира обирджиите. Бързи, смели, сръчни. Ай, чантата. Я малко капсулки. Точно така. Да си спереш дрешките. Жената от кадрите Георги идентифицира като Леля Снежка, дългогодишна негова клиентка. Записите показват, че почти при всяко влизане в обекта Снежка си взима по нещо гратис. Сухи кърпички от 15 стотинки. Собственикът качва клиповете с кражбите във Фейсбук. Посланието е не правете това в магазина, а ефектът е мълниеносен. Тя стана известна. До неден никой не знаеше, примерно, коя е Леля Снежка. Намерихме я и ние. Жената заяви, че няма обяснение за постъпките си. Аз съм на едни лекарства, които може би това ми е повлияло и просто нямам спомен. Какъв ефект има от лекарствата? Еми, някой път се чувствам много замаяна, не съм добре и може би това е повлияло, нали, което. Не сме бедни хора, имаме пари. Своята слава на стената на срама вече са получили и други редовни клиенти. Имаме си нова звезда. За рубриката Не прави това в магазина. Много хора идват и ми казват, стана ми по-интересно от сериалите. Интересно е какво се случва в квартала. Хора, които ги познават, коя ще бъде следващия клиент, който ще дойде да открадне нагло. Собственикът вярва, че не страхът от полицията, а срамът от стореното ще спре ежедневните набези. Разкаивате ли се? Как не се разкаивам? Аз се чувствам толкова зле, че просто нямам дума. За новините на Нова Ивомира Пехливанова. Очакваме и вашите сигнали на сайта ни novanews.bg в рубриката Моята новина. Задължително гласуване и 50 лева глоба за всеки, който пропусне да пусне бюлетина. Революционната поправка беше приета на първо четене в парламента. Депутатите приеха още цели 11 проекта за промени в изборния кодекс. Как ще гласуваме? Репортаж на Калина Влайкова. Макар да се скараха най-люто за задължителното гласуване, депутатите в крайна сметка го одобриха, за да го вземат на въоръжение срещу контролирания, платения и етническия вод. Задължителното гласуване елиминира възможността малка, силно мотивирана, в случаите с България, маргинална група, да предопредели резултатите от изборите. Някакси в цялото море на гласоподаватели корпоративният вод и купения вод стават нищожни. Аргументите не убедиха противниците на идеята. Към Гърция ли вървим, колеги, където има почти разпад на държавността? Търсиме някаква гръцка Сириза? Или по-скоро вървим към Корейската народно-демократична република, където се гласува 99,7%? Задължителното гласуване е глупост. Хората не са овце, за да ги карате с гегата да гласуват. Глупост или не, предложението беше одобрено, а дали ще бъде приложено още на есен, ще стане ясно след окончателното приемане на изборния кодекс. По същия начин стоят нещата и с останалите приети предложения. Например, за активна регистрация, която да заличи фантомите от изборните списъци. От името на тези мъртви души се гласува в края на изборния ден. Или да се премахнат номерцата пред партиите в бюлетината. За да може избирателният процес да не произвежда грешки като 15-15, а и да няма нужда да се гласува с конци, клечки и други подобни неща. Забраната за агитация на майчин език остана, макар вечната тема отново да скара депутатите. Това ограничение е противоестествено и затова рано или късно ще отпадне. Всеки сепаратизъм започва с искане за признаване на някакъв друг език, това и вие правите. Парламента съкрати изборната кампания и реши да създаде изцяло нов изборен район в чужбина. За новините на Нова, Калина Влайкова. Здравната реформа на министър Петър Москов е пълна с неточности.
Това става ясно от становището на Конституционния съд. Основният коментар на магистратите е, че няма разграничителни критерии между двата здравни пакета. Не е посочена разликата между тях. Не е ясно и в кои случаи осигурените ще имат право на лечение от основния и в кои от допълнителния пакет. Ако реформата остане в сегашния си вид, не е ясно какви ще бъдат последиците за пациентите, смятат още магистратите. Друга основна критика е, че новите условия за получаване на лечение са регламентирани с наредба, а не с закон. А това правило уредбата временна, нестабилна и нетрайна. За първи път у нас български лекари трансплантираха едновременно черен дроб и бъбрек на един пациент. Медиците от университетската болница Лозенец са присъдили органите на 21-годишен мъж с чернодробна и бъбречна недостатъчност. Състоянието на пациента е било критично, а единственият шанс за живот бил спешното провеждане на двете трансплантации. Операциите продължили 12 часа. Младият мъж е в стабилно състояние и е настанен в интензивното отделение на болницата. Пациентът е бил в листата на чакащите от една година. Мизерия, мухъл и първобитни туалетни в инфекциозната клиника във Варна. Сградата се нуждае от основен ремонт, но пари за него няма от години. Как се лекуват възрастни и деца с тежки заболявания? В ужасни условия и има ли начин това да се промени? От Варна нашият кореспондент Искра Урумова. Здравейте! Това е входа на инфекциозната клиника във Варна. Достъпът, разбира се, е забранен заради естеството на болестите, които лекуват тук. Но и пациентите, и лекарите са категорични. Повече над 10 години условията в тази клиника са истинско изпитание за всички. Условията са по-зле от беженски лагер. Стари туалетни, първобитна история, мухъл, стърчащи контакти. В стаята, в която бяхме лятото с малкия ми син, лампата висеше на два кабела с риск да падне и да стане проблем. Пълна мизерия. Улющени тавани падат, матраци легла под всякаква критика. Просто влиза човек да се лекува децата, а пък може да излезе с 100 други неща. Даже мисля, че са и малко по-търпеливи, отколкото трябва да бъде пациентите. Това, което говорите, е вярно. Условията не са такива, на каквито би следвало да бъдат. Налагаше се с жената, която бяхме заедно в стаята, да топлим вода с електрическа кана и да смесваме в бутилки, за да може да се полеем, нали, да се поизмием и децата. Кристина е била в клиниката три пъти само за последната година. Възхитена е от лекарите и вниманието на персонала, но е ужасена от условията и се моли да не попада тук отново. От болницата правят възможното. Козметични ремонти, стая по стая, смяна на дограмата и фасадата с пари по проект. Нужен е обаче основен ремонт за около 3 милиона лева, които са поискани от Здравното министерство. Доста общини изпращат пациентите тук и мисля, че би следвало и те да поемат някакъв ангажимент по отношение на реновирането. Една инфекциозна клиника в общи линии работи като една армия. Няма война, но армията я има. Лекарите са категорични. Инфекциозните клиники у нас ще затъват все повече, ако не им се плащат реалните разходи за всеки пациент. За мен е голямо чудо как тези хора са останали да работят в България и да лекуват нашите деца и въобще нашите болни, а не са избягали навън. От ръководството на болницата не знаят кога и в каква степен ще получат поисканото финансиране, но се надяват в най-скоро време дългоочакваният ремонт да стане факт. Информация на Искра Урумова. Защо Румъния поиска от България да признае за малцинство румънските роми у нас? Това следва в новините. Останете с нас. Вандализъм. Защо десетки коли усъмнаха с нарязани гуми? Общината дава на прокурор собствениците на старите къщи и паметници на културата. Какво ще е тяхното бъдеще? Шофьор убил човек на пътя на свобода срещу 3000 лева. Съдът в Пазарджик пусна под гаранция Иван Янакиев, който прегази възрастен мъж със своя джип Хамър, шофирайки с над 100 км в час. 27-годишният шофьор първо беше задържан, а след по-малко от 24 часа пуснат на свобода, въпреки че многократно е бил наказван за нарушение на пътя. Това предизвика протести, а лично главният прокурор Сотир Цацаров се извини на близките на жертвата. Последва втори арест. До днес, когато съдът реши, че Иван Янакиев е задържан неправомерно по-дълго от законовия срок. Десетки коли във Враца усъмнаха с нарязани гуми. Само пред един жилищен блок са спукани гумите на 25 автомобила. Това е поредно посегателство в града.
Пред същия блок преди време бяха изпочупени стъклата на колите. Този път посегателството е извършено по едно и също време в няколко различни части на града. Полицията издирва извършителите. За събарянето на тютюневия склад в Пловдив е образувано досъдебно производство срещу неизвестен извършител. Прокуратурата ще проверява състоянието на още разпадащи се къщи паметници на културата. Надя Хамдан по темата. Намирам се в Яворовата къща. Както е видно, сградата е в много тежко състояние, а това е и причината общината да сезира прокуратурата за тази сграда и за захарна фабрика. Причината е, че въпреки многото предупреждения през годините и солените санкции, собствениците са оставили тези сгради да се рушат. Ето така изглежда къщата на Пейо Яворов днес. Просто това е престъпление. Това е истина. За молва има пари, но не и за това. Няма пари и за санкциите, които общината налага на собствениците на такива знакови сгради. Повече от 500 000 лева са глобите наложени до момента. Повечето от тях обаче се обжалват в съда. Впечатляващо е бездействието на собствениците, да кажем, на дома на Яворов, която е една национална светиня. Собственикът на Яворовата къща каза за Нова, че планира само козметичен ремонт на сградата заради проблеми с кредити, лихви и дела. Очаква съвместно с общината да се търси цялостно решение на проблема. Продължаваме обиколката си тук, в сградата на захарната фабрика. След като преди години части от нея се срудиха и убиха двама души, собственикът беше глобен с 50 000 лева. Вследствие на поредното рухване на сградата, там има още две санкции по 100 000 лева, които сме наложили и пак сме в съда. Новите собственици са изключително трудни за откриване, включително и за съда. Трудни за откриване и за нас. След цял ден издирване, така и не получихме обратна връзка. Това е сградата на тютюневата промишленост Харманли, позната като монопола, поне до преди 20 дни. Заради многото предписания от общината, че е опасна, собствениците я са борили. Историята продължава по същия начин, като тази за тютюневите складове в Пловдив. Не, не може да бъде съборена. Това е краткият отговор. От община Харманли заявиха, че са действали изцяло с цел опазване на живота на хората. Един закон за медиите у нас. Работна група от депутати и експерти ще обсъжда дали да има общи правила за частните и обществените медии. И още дали Българската национална телевизия и Българското национално радио да бъдат обединени административно. Депутатите по-скоро не подкрепят идеята сегашните СЕМ и Комисията за регулиране на съобщенията да станат един орган, за да не се стига до свръхрегулация на пазара. Ще се мисли обаче дали правила да има и за интернет изданията. Експерти предлагат в разговорите за работата и регулацията на обществените медии да се включи и финансовото министерство, защото основният проблем на БНТ и БНР са парите. Ще бъдем много внимателни към това да не нарушим принципа и правилата на свободния пазар. Не бе изразена нито една позиция в посока на истинско завземане на държавата, на каквато и да е територия от страна на частните медии. Точно обратното, ние говорихме в съдържанието, в същността на това да защитим обществената мисия и да подкрепим обществените медии. Признаване на румънско-ромско малцинство на българска територия. Това поиска в отворено писмо до премиера Бойко Борисов румънски евродепутат Моника Маковей. Тя настоя държавата ни да им даде повече права и да им осигури отделен бюджет. Маковей смята, че има трудности пред ромите от румънски произход. Те настояват за конкретни мерки за запазване на езика им, като се преподава в училища и университети. Трябвало да се разреши на румънското малцинство да проповядва в българските църкви на румънски език, ако желае, допълва евродепутатът. Социалният министър Ивайло Калфин отговаря, че никой не пречи на българските граждани да изучават румънски език, а такава позиция не помага за добрите отношения между двете държави. Но не закъсняха и коментарите в парламента. Аз не виждам нищо лошо в това, защото всички тези хора си имат традициите, обичаите, които се наследяват от поколение на поколение. И целта на Европейския съюз е наистина запазване на подобни традиции. Такова малцинство в България няма. В България няма малцинства. Да не говоря, че и такива хора няма, за каквито тя се въобразява. Това е просто част от някаква агресивна външна политика. Дано да не е на румънската държава, да е лична инициатива. Това е някакъв вариант на един Давутоглу с рокля, само че не с турски, а с румънски произход. Германската полиция разследва документи, разкриващи самоличностите на 22 000 бойци от ИДИЛ от 50 държави.
Списъците са имената, адресите и телефонните номера на джихадистите. Те са получени от човек, който твърди, че е бивш боец от групировката. За сега властите смятат, че документите са истински и те им дават шанс да идентифицират терористите. Анализатори определиха списъка като съкровище, въпреки че той е от 2014 година. Чрез него може да се проследи начина на функциониране на терористичните мрежи и как те вербуват членовете си. Новините продължават. След минути Мария Шарапова с прочувствено послание към феновете си. И още. Следва една история за силата на духа и избъднатите мечти. Как се изкачва мусала в инвалидна количка. Режисьорът на Рамбо Тед Кочев у нас какво си спомня за родината? Дома говорехме български и ядехме български гобзи. Както разбрахме, световно известният кинорежисьор с български корени Тед Кочев пристигна у нас. Поводът е 20-то юбилейно издание на София Филм Фест. Киноманията започна тази вечер, в този час, в зала 1 на Националния дворец на културата е Златина Захирова. Злати, здравей! Добър вечер! София Филм Фест започва с премиера на българския филм «Прокурорът, защитникът, съдията и синът му». Още много заглавия, специални гости и събития очакват феновете на киното. А един от специалните гости, които пристигнаха тук днес, е именно Тед Кочев. Той е режисьор на световно известния филм «Рамбо. Първа кръв». Тед Кочев пристигна преди броени часове на летище София и бързо изказа вълнението си за това, че идва в България. Очакван, но без много шум на летище София пристигна един гост, който дълго чака да дойде тук. Аз съм българин. Дома. Четвърте са ме дома. Тед Кочев е роден в Торонто. Баща му от Пловдив, майка му македонка, но от малка живее във Варна. И дома говорехме български. И ядехме български гобзи. Воп, леша. Зелник, баница. Баница с праси, сирене. Тед Кочев има редица международни награди. Най-значимата е Златна мечка на Берлинския филмов фестивал и номинация за Оскар. Сега в творчеството му идва ред на България. Аз искам да пращам един филм тук, в България. За Кинг Борис и кай спасил всичките български евреи. На София Филм Фест режисьорът ще представи свои филми. Аз първо искам да поканя зрителите на Нова телевизия на филмите на Тед Кочев в петък, събота и неделя. В петък в Дома на киното ще се покаже именно филма, с който той печели Златна мечка. Който хора, български хора, ти си ми хора. Освен с роднините и киното, на Тед Кочев предстои среща и с администрацията ни, защото иска да получи българско гражданство. Киномаратонът продължава до края на месеца, не само в София, но и в Пловдив и Варна. Златина Захирова за началото на София Филм Фест. Как се изкачва връх мусала в инвалидна количка? Една история за силата на духа и избъдването на мечтите. Разказват Василена Гръбчева и оператора Иван Антонов. Намираме се в подножието на връх Мусала до хижа Ястребец на 2369 метра. От тук започва приключението за Влади, който ще изкачи връх Мусала, въпреки че не може да ходи, с помощта на своите приятели. До хижата и по-нагоре излезнахме с машина на планинската спасителна служба. В една шейна и шейната се тегли нагоре. Идеята се ражда преди година, когато Влади получава снимка на залеза на връх Мусала. И заедно с един от най-близките си приятели Николай решават да се впуснат в това приключение. И така, с помощта на 18 души и силна воля, Влади изкачи върха. Сега вече е ред на благодарностите на всички хора, които ни помогнаха да се качиме. През септември 2000 година Влади претърпява инцидент, който го приковава към инвалидната количка, но не го отказва да живее пълноценно. Какво става, Влади? Посрещаме те! Добре, заварили. Как беше нагоре? Екстремно.
Екстремно беше, но беше уникално преживяване. Просто, не знам, несравнимо е. Имаше ли момент, който искаше да се откажеш или няма такива моменти? Абсурд. Абсурд. Няма какво да стане. Просто тук радвам се, че ни се отдаде възможност да го направим. Имаше доста тежък момент, в който така... Абе, висяхме да не искали, но всичко беше чест. За новините на Нова, Василена Гръбчева. Дълго и искрено писмо до феновете си написа тенисистката Мария Шарапова, която преди дни сама обяви, че е дала положителна допинг проба. Във Фейсбук Шарапова сподели, че вчера се е събудила и е намерила пощенската си кутия, препълнена с любов и състрадание. Звездата от Големия шлем споделя с почитателите си, че твърдо се надява да играе отново тенис, а прекрасните думи на феновете й са върнали усмивката на лицето й. Номер 7 в световния тенис завършва съобщението си с благодаря. Подкрепа към Шарапова изразиха и номер 1 в мъжкия тенис Новак Джокович, както и Серина Уилямс. А в спортните новини след секунди, трансфер в Локо Пловдив, това е водещата тема. Да, освен темата с Мария Шарапова, Локомотив Пловдив привлече футболист номер 1 на България за 2013 година Иван Иванов. Не пропускайте спорта с Петър Стоянов. А Никол ще ни обещае слънце до края на седмицата или? Не, няма да ни обещае. За съжаление, Никол. Дъжд до края на седмицата, да. Подготвяме чадърите. Благодарим ви, че бяхте с нас. Приятна вечер, дами и господа. Какво още ще се случи? Следващите новини са в 23:30.